Гринфест. Фестивал на зелените идеи. Организатор Асоциация на производителите на декоративни растения в България. Под патронажа на Йорданка Фандъкова. Заповядайте, изложителите, производители, търговци. Това е вашия празник. Заповядайте. Елате. Моля официалните гости да заповядат на сцената. Заповядайте. Фестивалът на зелените идеи е идея и кауза, която асоциацията си е поставила за постигане за един по-зелен и добър свят. За насърчаване на българския бизнес, за сближаване на бизнеса и образованието, за сближаване на поколенията, за сближаване на човека с природата. Давам думата на господин Трифонов, председател на Асоциацията на производителите на декоративни растения в България. Уважаеми гости, официални и неофициални, скъпи колеги, добре дошли на нашия празник, който организираме за втора година. Надяваме се да бъде по-добър от първия. Първия беше във Варна. И да се надяваме, че ще е хубаво времето да се направим шоуто, както ние се знаем. Надявам се, че ви харесва на всички нашите експозиции. Те са разделени на две части, търговска и експозиционна. В експозиционната екземплярите не се продават, само са демонстративни. А в търговската ще има и продажби, който има нужда от такива неща. Неделя е Цветница, стар български празник, който се опитваме. Да, опитваме се и ние да си го обявим така за празник, защото това ни е и професия, и радост, и тъга, и мъка, и всичко. От мое име и от името на членовете на Асоциацията на производителите на декоративни растения, добре дошли на всички гости, весело изкарване и обявявам нашата Greenfest за открит. Живи и здраве! Наш гост е заместник кмета на район Триадица, госпожа Силва Аврамова. Добре дошли сред тези цветя, сред тази красота, вие малки цветя. Искам много горещо да благодаря на организаторите и на асоциацията за това, че избраха Южния парк, който ние в Триадица считаме, че е най-красивия в София, за да го направят още по-красив с всичко, което виждате тук зад гърба си. На добър час и много се надявам на всяка цветница да ни гостувате с тази красота. Благодаря още веднъж и на малките цветя, че ще допълнят празника. На добър час! 3 дни ни предстои, освен изложение, и много цветна фестивална програма. Детски зелени работилници, демонстрации на икебана, бонсай и флористи и много концерти. Ето, нашите деца, нашите цветя ще танцуват. Първият състав е на читалище Витоша. Само жени са жени. Да, бе, той аз съм.